сърцето на столицата, в едно от елитните училища на България, се разиграва драма, която изглежда повече като кошмар за родители и ученици, отколкото като образователен процес. Вместо среда за развитие и възпитание, класните стаи се превръщат в сцена на злоупотреба с власт, истерия и бюрократична безнаказаност. За това алармираха потребители в социалните мрежи. Става дума за фрапиращ случай на тормоз в училище. Според пост, учителка заключвала децата в тоалетната, а през останалото време крещяла с цяло гърло на останалите ученици. Главната героиня в тази история е учителка, дъщеря на влиятелен адвокат с дълбоки връзки в регионалното управление на образованието. Въоръжена с увереността, че каквото и да направи баща й ще се погрижи да остане недосегаема, тя си позволява крясъци, заплахи и психически тормоз над учениците. Сред иновативните им методи се нарежда заключването на деца в тоалетната, докато тя се осамотява в класната стая, за да се нареве. Друг на нейно място би бил уволнен незабавно, но директорката мълчи, а останалите учители се примиряват, страхувайки се от последствията. Родителите, които се осмеляват да подадат жалби, се сблъскват с абсолютна бюрократична стена. Оплакванията потъват в нищото, защитени от връзките и влиянието на семейството на учителката, се пише още в социалните мрежи.